Арабските мъже имат право на 4 жени, ако са финансово стабилни. Нашия зарибяваше 6. 2 лева в джоба, които бяха мои. Всяка вечер ти си поръчваш на сепарето, гордо тениска разкъсваш, като галиш егото си да не свършваш, като секса винаги избързваш. Шоуната, грешната, лудата, проклетата. Шоуната, грешната, лудата, проклетата. За господаря Дона Периньона по една дупнишка Мадона, като бутнеш много в силикона, да ти падне ли очакваш милиона? Очакваш милиона. Очакваш милиона.